Здравейте хора, сега ще ви покажа нещо. Връщам се наобратно на прибиране от работа. Забелязах едни много красиви коне. Ето тук на околовръстното. А! Стига бе! Даже вече патрулка е дошла и ги прибира май. Така като гледам за далечината. Това се случва вече 3 поредни дни. Тези кончета да се разхождат ето тук на околовръстното. Даже ето Саша е по-намаля, за да може да ги видите така хубаво кончетата. Ето ги. Ето ги, господата полицаи. Точно преди секунди извъннах на 112. Чай тако, малко да им помогна на хората. Някак да им помогна, да? Но ето тези кончета вече трети пореден ден бягат от то не е факултетно, там какво е, Филиповци, и пречат на движението, което не е много яко, защото някой мога да даде конско месо. И явно и така са ги гонили предишните дни и се стига до това положение, в което кончетата пак излизат на околовръстното. И полицията вече се свърши врата, изгонила е кончетата някъде от тук надолу. Къде ли са отишли тия кончета? А, ето ги бе! Ето ги кончетата. Еми тия кончета сега ще поседят малко тук още и после пак ще решат, че им е скучно и пак ще излезат на околовръстното. Както ви казвам, трети ден подред, ама какво да се прави? Кончета. То трябва да обвиняваме тук собствениците на конете, а не полицията, защото видяхте, полицията си върши работата. Идва гони ги, ама те любопитни кончета, пак отиват на околовръстното. Какво да ги правиш? Не, съм за серединичката. R16-ката, де. Мисъм с... какво е това? Така като гледам по двигател, май Honda. И е стара Honda. Добре, няма да се правя повече. Това е Honda ST1100. От 90-та година. 1990-та. Обаче е тотален къстъм. Няма нищо общо с мотора. Е тук са. Ще ви излезе снимката на истинския вариант на този мотор, да видите разликата. И ето я снимката. А, няма нищо общо, нали? Тук сега има custom rollbar, това даже не знам дали го има в оригиналния вариант или е допълнително. Има огледовца. Има як ключ, където тук се показва неутрално масло и е такива неща. С хидравличен сринител е. Има фар, не знам от какво. Предницата не знам дали е негова, би трябвало да си е негова. Но тук има много къстъм работи. Отзад всичко е изрезано, направено, стоп, мигачи, номер. И, какво е това? А? Карданче? А? От ясната страна. V-образен боксер двигател на 90 ъгъла градус с права генерация. Еми, освен да го чуваме как работи този звяр, аз друго не знам. Чати ме, смукач. Ох, леле, котио. Резервоара ме е тук отдолу, под мене де факто, под газа ми. А? Та V-образна машина как работи. Та, да. Последни дни съм тук в MMC-то.
минава първа. И сега отидем първо го заредим, защото не знам колко гориво има. И после къде ще ходим, къде ще ходим. Майко, това колко е шумно. Не знам дали ме чувате, даже ще почна така лекичко да викам в каската. Че направо е ереницата, ако е шумна. Това е два пъти по-шумно, но е някакси доста приятно. Както знам какъв мотор е било това, колко голямо е било и сега как изглежда и колко е малко. Най-вероятно кормилото е преправено, тъй като не мисля, че оригиналното е ST1100 с такова кормило. Общо взето това е един прекрасен къстъм байк. И тук отдясно, вижте, има си такова, това май го казваха бърдуче за уиски, само че тук върши работата на разширителен съд за водата. Какво ще кажете за този къстъм? Това е служебния байк, реално байка на Putline, рекламния байк на маслото Putline за България и фирмата Motorline. Реално е техен този мотор. Отдолу под видеото ще намерите линк към Motorline, оттам си взимам маслото и съм супер доволен. Сега е времето да им благодаря, че са ми партньори за сезон 2019, да се надяваме и за сезон 2020, нали момчета? Та така, сега ще покарам малко няколко дена този мотор из града и София. Ето така да видя реакцията на хората, аз да му се покефя. Та да знаете, че може би следващите влогове ще са с него или пък няма да са с него. Но е доста така приятно. Ще да кажа моторче, ама то това направо не му прилича да му кажеш моторче. Та така ще го обида само. Това си е мотор. Сега тук да му сипем малко гориво, защото той е гладно момчето. Така. Ах, къде си стъпенка? Ето виждате ли? Ето кацак. А? Вижте какво пише газ. Лудница. Пас всякия мотор. Чайте сега да ще го покажа и от тази страна, другата. О, ето цялата си прелест. Много як къстъм байк. Като цяло от Motorline. Двамата пичове, които се занимават там с това нещо, те са ми Адаши, един казва се Чабдар. Имат още доста такива ретро байкове, яки байкове, така че мога да минете през магазина им Motorline, който е с неопределено работно време, но там има яки мотори. Фенове са големи на такъв тип байкове. Абе, това колко ще се бере, бе? Але, майко. Ами ще му сложи 30 лева. Колко още имаш? Абе, моторче. Това сигурно мога да събере 50 литра гориво. Май така по-малко да е по-лекичък. Че и без това е тежичък. Отивам да плата и се връщам. Заредих. Са, отива към Малин. И се чува дали да ви покажа каква играчка съм си взел. Маре няма, направо ще видите в някой следващ блок. Ще оставяме за изненада. Друго се сетих. Издеев съм ви отстъпка на още на място. Е така, не мразиш с тази ключа в джоба и да си сложа ръкавиците. Няма изваждане. Да. Да, да преговорим пак от стъпките, къде имат стъпки с код CHT, защото искам да имате стъпки на ново места.
Аха. Мога да не съм копчетурен. Да. Отстъпки се ищи да имате да почнем от там. В Ардес БГ. Три 5% на стоки, дори които са на промоция с код CHT. Имате отстъпка от калъфите за телефон, които може да ги поръчате през Facebook страницата на CHT. А нея може да намерите отдолу под видеото. Също така и самия код. Цялата информация за тия отстъпки пак така може да ги намерите отдолу под самото видео в YouTube. Та, новото нещо, което е, освен Ardes BG и кейсовете, които може да си поръчате за телефон, е 10% отстъпка с код CHT от един брокер. Може да намерите линка отдолу под видеото. 10% отстъпка реално важат за неговите услуги, а не от цената на имота. Защото, знаете, всеки брокер взима комисионна за продажба или аранжиране на покупка на имота. Реално, ако имате имот, който искате да продадете, или пък искате да си купите даден имот, това е вашия човек. Пък ще получите отстъпка от услугата му. Ще знаете, все пак не взимат малко пари брокерите. И ви родих една отстъпчица. Така. Друго. Да, нови кейсове ще има скоро. В смисъл, нови дизайни на кейсовете с някакви нови картинки. Най-вероятно ще са картинки от фотосесията, която направихме с Борис за R16-ката. И някакви трипчета, където съм снимал. Ще видим, каквото ми дойде на муза, това ще има. Стикери има в MyMoto. Скоро ще има още стикери. И те така. Ползва се на този як мотор Putoline. Който има брутален звук и брутална сила. Все пак е 1100 кубика. Не ме следете, не знам колко кони е, но знам, че е 90-та година и точният модел е Pan European ST1100. И е много странен. Реално сега като е на трета, в момента съм обърнал гъста и той все едно продължава да си ускорява. Не намаля изобщо. Много е интересен за каране на първи и втора. Гърми постоянно от тези аспуси. Но е доста приятен е за каране в София. И не само, ще видим как е извън града. Трябва да го пробвам. Само че малко ме е страх с този разход. Сигурно разхода на това нещо ще е, не знам, 20. Тя е единствената карчи 14. И трябва хора скоро да я погледна. Да я настроиме на диното с Тити от Hello Moto Center. Но ще има епизоди за това. Има време. В момента е доста зет. И не мое до мене, но ще стигнем и до там. Да отиваме да донастроим ерединичката, защото отдавна се каним да влезе в диното. Трябва си. Да видим как са горивата, защото според мен са много богати с тази електроника, където сме сложили и не се знае какво ще се случи. Тук са, минаваме, не минаваме. Айде минайте. Е, там е пешеходната, бе. Еби, катила. По-бързо, малък терминатор. Това беше като терминатор, едно стил тайс. Така. Тук е трамвайчето, това е пред разпад горкото на тия линии. Тук гледайте какво става. Дъга-дъга. Вау, този мотор е брутален. Караме да изпростявам.
тук има полиция, сега дали ще ме подгонят. Тук сега при няколко дена бяха писали едни новини. Там покрай Горна баня полицията била гонила един моторист. Той не е видял, защото бил със спортен мотор, без фарове. И те после нещо го стреляли, някакво е така нещо, което полицията казва едно, момчето казва друго, не се знае какво е. Но факт, че полицията е стреляла по пича. Такова, той рейс сега ще завива тук. Ей, тук са оправили дупката на края, алелуя, не мога повярвам. Опа, те в тази дупка може да падне цяла кола. Значи такава жега е, топа не става, ни такава, ни на такава жега е окей, ни на студено е окей. Мале, този мотор как се засилва и няма никаква... Все едно, като обърнеш гъста, като обърнете гъста, изобщо няма никаква двигателна спирачка, директно си... Все едно не сте върнали гъста, продължава се. Много интересно. Кво е това, бе? Ключ! Кво е това, бе? Това са лампичките, гле. Заебичко. Да, даже и мигач има. Оп. А, даже и дълъг има, а, гле. На това те ли са го правили? Да. Има звук? Ба я. А ти прибираш ли се, бе? Да. Еми, трябва да монтирам някакви видеа. После се видиш във блога. Work, work. Да. Айде. Охо. Бати тежкият туче. А? Не знам, сигурно 250 кг така гол. Малински, аре чао. Ай. Е. Другите отидат някъде на кафе. Аз се превирам към къщи, както чухте, да монтирам някой друг влог, за да може да гледат нещо. Все пак. Много приятен мотор за каране. Удобен е. И сега за всички, които гледат видеото все още и не се превъртяли, не са го изключили, ще раздам две бандани, хаштаг CHTMotovlog Прагов в края на видеото. Само и само заравира, кои гледат видеята до края и съответно те ще участват, защото мисля, че е по-колегално и коректно, ако гледате цялото видео, вие да сте чули за тези фри бандани две, които ще раздам на Putulain. Транспортните разходи са за моя сметка. Ако сте извън София, по Екон ще ви бъдат изпратени. Така че единството нещо, което трябва да направите е да напишете отдолу под видеото в описанието хаштаг CHTMotovlog и ще изтегля един от вас в рамките горе-долу на седмица, който напише хаштаг CHTMotovlog в рамките на седмица, откакто кача видеото. После тегля томбулата и ще обявя на Facebook страницата и ще се свържа с вас. Било то по Facebook или в Instagram. И ще кача в и в Facebook, нали, кой е спечелил, и в Instagram, и в YouTube. Здрасти, маце! Снимам.
Харесва ли ви мотора? Ми харесва, много е дядовски. Дядовски е? Много е чичовски. Как? Той е толкова син и жълт? Много е дядовски и чичовски. Ти не нищо не разбираш от мода, това е модерен мотор. Виж какъв ключ си имам тук да си ремонтирам, когато ми трябва ключ. Ами нямам задна седалка и степенка, съжалявам, не мога да те возя. Това е къстъм байк, само го... Тия жени не разбират от хубави неща. Така, вече влизаме в Горна Баня и това ще е края на влога. Благодаря, че ме гледахте. И този влог, надявам се да ви е досаден. Ако ви е досаден, може да погледнете други влогове на други мотоблогъри, да ме сравните с тях и после да кажете кой влог е по-забавния. Та така, чао приятели и до нови срещи. Не забравяйте лайк, шер, сабскрайб, най-вече сабскрайб, демек, абонирайте се за този канал. Така ме вдъхновявате и ме подкрепяте да правя още повече и повече и повече и повече видеа, и то с разнообразен контент. Сила!